7 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха е 79%. Атмосферното налягане е 1029 хектопаскала, което е по-ниско от средното за месеца и се движи равномерно. До края на днешния ден ще бъде предимно облачно, вятърът ще е слаб от изток. Максималната температура за деня ще бъде 8 градуса.